дойде момента, заради който се събрахме днеска, а именно да ви покажем работата ни от последните 9 години, а именно началният прототип на Alieno Sentiero. Това е началният прототип, който сега ще демонстрираме. В момента произвеждаме още 3 предпроизводствени прототипа, а след него ще е първите серийно произведени коли, които ще бъдат като размер от 10 броя. Alieno Sentiero е електрическа хиперкола, която е разработена и произведена изцяло от Alieno във фабриката ни в Туховища, община Сатовча, България. В задната част на колата, тези, които могат да видят, е производственият екип на Alieno, благодарение на които всичко това се случи. Моля, аплодисменти за тях! Във върховата си версия Alieno Sentiero е с мощност 5221 конски сили. Проектните скорости, които ще достига, са от порядъка на 585 км в час. Имаме още работа да си завършим технологиите, но реално днес тук първата електрическа хиперкола, произведена в Туховища, община Сатовча, България, вече е факт и след малко ще я видите! И така, дами и господа, световна премиера! Дами и господа, представяме ви Alieno! По-голямата част от гамата ни са двуместни електрически хиперколи. Sentiero като модел е двуместен, тъй като е предвиден, тъй като е track day кола, т.е. предвидена е това кола за движение с високи скорости на писта. Има централно разположена позиция на водача, което е доста оптимално за добро преживяване на писта. Така че имаме готовност, ще покажем колата и отвътре. И така, дами и господа, колата отвътре ще бъде разкрита, може би сега! В момента влиза в монокока на колата. Както казах, той е с централно разположена позиция на водача, за да бъде оптимално за писта. Това е кокпита на Alieno Sentiero. Това производствени прототипи, които готвим. Ще видите колата в движение, първоначално на писта, а в последствие на няколко допълнителни събития, където ще представим. Но това вече е колато разставим, самите предпроизводствени прототипи на Sentiero. Виждате, процес на завършване са още 3, а след тях още 10 и фабриката ни продължава да се развива. Дами и господа, въоръжение, нашите портфели и нашият интерес. Дами и господа!